На 24 май, денят на светите братия Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, новините на BTV продължават. Празникът на буквите е почитан десетилетия назад. Какво са писали вестниците на 24 май преди 100 години и как е отбелязван тогава празникът на светите братия, разказва Йоана Бончева. Най-старите издания на вестниците за 24 май са отделени по една или две кратки статии. Всички колони на печата с актуални политически и социални събития показва проверката ни в архива на Националната библиотека. Антонио Станоев обаче има в колекцията си над 4000 стари издания, две от тях посветени на светите братя Кирил и Методий. Има 5 мисла вестника бяха, които са посветени на Кирил и Методий. Иначе в всекидневния печат от това време са били такива кратки, не знам дали репортажи могат да се наричат. За първи път 24 май се празнува през 1850 година в Пловдив по инициатива на Найден Геров. Не е бил официален празник, чествали са го учениците, учителите и 80-90-те години на миналия век е бил нещо като сегашния ден на народните будители. В изданието от 1936 година е публикуван химн, който се различава от познатия ни днес „Върви народе възродени“. А Панайот Пипков създава музиката 1901 или там някъде, а за първи път този химн в Ловеч през 1901 година. А текстът на Стоян Михайловски е публикуван като стихотворение. През последните 100 години вестниците на 24 май отделят място не само за статии, но и за снимки от преклонението на България пред делото на Кирил и Методий. Братята създават писменост, използвана и до днес от над 250 милиона души по света. Сега разговорът за 24 май се пренася при теб, Вики, в студиото. Да, гостувани и Тони Николов, писател, журналист и философ. В днешния ден той произнесе слово пред Националната библиотека. Здравейте, честит празник. Здравейте, честит празник. Нека да внесем едно уточнение. Кирил и Методий, гърци, които пишат глаголицата на турска територия, днешна Турция, и създават, айде да го наречем, наричаме ги славянски просветители. Как тези точки да ги навържем? Ако един първокласник ни попита как да му ги обясним, какво са правили Кирил и Методий? Но отговор е, разбира се, прост. В тогавашна Европа, говорим за 9 век, има все още се запазило разделението на източната и западната Римска империя, т.е. на Византия и Рим, като Рим обаче е наследен от империята на франките от самото начало на 19 век, където е Карл Велики. Ние сме, така да се каже, в частта към източната Римска империя. Но тези земи, в земите на Византия и българската държава, която съществува от 7 век, има едно огромно славянско море. И то далеч надхвърля границите дори на тогавашното българско царство. Това именно Славянско море започва, Европа вече става християнска, покръстванията са от 5 век, те върват активно от 4 век в империята, в източната. Вероятно, много трудно е, ние го конструираме по различни източници, християнството набира сила. Голямата задача, ми се струва, на свети цар Борис Михаил Покръстител тогава, е била как да постъпи. Защото държавата, замислете се, изборът е геополитически, но той е духовен. Държавата се нуждае от духовна спойка. Малък прабългарски елит и голямото Славянско море, което надхвърля границите. Някакви напрежения вероятно имало и сигурно не са били малки. И самата идея, да, разбира се, той е водил войни, видяла, че и той търпи, между другото, невероятното в съдбата на този владетел, че той търпи поражение във всичките битки и печели голямото духовно сражение. Нали, смисъл, задава очертанията на бъдеща България, нали, което е невероятно. Добре, може ли да си представим или да ни обясните какво е било преди написването на глаголицата? Дали имало друга писменост? Чернорис с храбър единствения ни източник, който казва, с черти и резки пишеха. И наистина днес археолозите, като професор Казимир Поп Константинов, често показва тези почти рунически букви. Има ги някъде в развалините на Плиска и на Пресла. Все още са запазени. Но това е, което знаем. Но вие питате, гърци ли са Кирил и Методий? Да, но от Солун, където е Славянското море. Много интересен избор им. Те са византийски аристократи, много добре поставени. Баща им е Друнгари, т.е. помощник, началник на темата на областта.
като те имат великолепно образование, особено Константин Кирил, философ в Магнорската школа. Днес едно детенце пита пред библиотеката, кой е по-възрастният, Кирил или Методий, майка си? Вижте колко интересно, дали, че брата Методий, който винаги е на втора позиция, защото Кирил е гения, той е филологическия гений, Методий е организаторът, организаторът на начинанието, човекът, който се замонашва първи, обаче, който отива в манастира Полихрон на територията днешна Турция, тогава Турция няма, разбира се, това е Византийската империя, провинция Витиния, и който всъщност с брат му започват да правят тези мисии. Ако ги нямаше мисията при сарацините и после при хазарите, вероятно императора нямаше. Вижте колко неща се впадат в историята. Византийски император нямаше да им възложи тази мисия. От друга страна, ако не беше желанието не на българския княз Борис тогава, а на великоморавския княз Ростислав, който 863-та, тъй като неговите поданици не могат да приемат Светото писание, те не го разбират. Има нужда от славянска реч, от нови букви. И в същото време, вероятно, както разбираме от различни източници, в този манастир Полихрон, една азбука не се пише за една година, нито преводи се правят. Вероятно, 850-та вече са започнали. Съвременният език, да отделим малко време и за него, как се развива, успява ли да ни одухотвори, такова влияние ли има върху нас като народ, върху духовността ни, така както в началото? Има, разбира се. Не, вижте, езикът е наш дом. Без него ние сме, каквито и обитатели да сме, наематели на този дом, нали, без езика ние сме немислими. И се замислям как този език върви и се променя през вековете. Помислете си, изследователите казват, когато се създават на другите букви, на ранните глаголически букви, той има моравски, т.е. чешки примеси, защото винаги разговорната реч влиза. Не можем да си представим как тези гениални филози, как Константин Кирил, все пак послух вероятно с учениците си 100 на 100, е превеждал книга по книга от Евангелията, глава по глава, после следващите текстове, следващите текстове и така нататък. И когато минава в България, той, говоримия български език тогава, т.е. славено-български, влиза по някакъв начин. И съм срещал в литературата описание на късни преписвачи, когато вече българската държава няма след Евтимия, след 14, от 16 век в Киев, които казват, не го разбирам този български език, тъй като езикът е църковно-славянски, нали? Езикът, който се родява това огромно славянско море, за което говорим, всъщност голямата така заслуга и принос по някакъв начин е на говоримия български език, който се вплита в него. Възможно ли е с една дума да ни кажете какво за вас е 24 май? Ох, денят на словото, с което започва всичко. Нали? Затова казваме в началото без словото. Много ви благодаря за това участие. Така се разделяме в празничния 24 май. Да почитаме и пазим магията на словото и за нас, и за бъдещите поколения. Така се разделяме. Останете с програмата на BTV.